удараш над вратата. Не, много категорично изпълнение, страхотно. Пак и това направи резултата 2 на 0 и това положително решава изхода от боя. Уимбълдън ще играе в Лига 1 през следващия сезон и достигат най-високото ниво в кратката. До година тя ще стане 15 годишна история на своето съществуване. Като че ли на фона на радостта на Ким Файба прозвуча и сигнала за края на двубоя. Страхотно изпълнение. Имаше някакво забавене, но не бих казал спиране в движението на Ким Файба към топката. Радост и по трибуните, радости за Алексан Лаусон, радост за всеки, който има нещо общо с АВК Уимбълдън. Милан доста сдържан в своята реакция. Колкото и да сдържан обаче, това е страхотно емоционален момент. Жълтият тон за Ким Файба след...